А. И я разкажи бе, брат, как беше станала тази интрига с Пешо? Не, това е племенника му. Старете ли на Гошка, на брат. Ами за това ти дума. Как да стане, брат? Он почна да се зарежда с мен. Аз му казах, викам, подвинал си тук уиски, такива работи, викам с мен, викам, не се зарежда, викам, от всяки дол, викам с джиповете, викам, тук и ти стане беда. И Васка му каза, не се зарежда, вика с Боби, вика, ти стане бедат. То вика е луд. Ти пак как лажеш. Ай, кажи ми какво беше станало, ай, кажи ми какво сте домали, като си таков тарикат. Кажи ми какво сте домали. Знаеш това що каза? Думай, цитирай. Че съм искал да взема Гошо, пак Каролина да остане сама, Демек, да се разведат. Това е верно. Аз съм искал Гошо. Добре, като е верно. Ако бе, брат, кажи ми сега какво беше станало там, нали? Отдел си там преди, седел си. Той е почнал нещо за дума против Васка и тебе, нали, така ми думаш и ти си му казал, че ке викнеш пределци и ке стане това онова. Я ми разкажи историята, че аз преди честих и нищо не те чух. Така стана, бе, човек. Ама цитирай, нали си образован човек. Нали знаеш какво означава да цитираш? Цитирай ми изказванията. Аре, цитирай. Значи той се напри на терикатки, аз му казах така, слушаме сега. Това, че има Васка да ти връща 100 лева, викам тия пари, викам ги връщам, викам двамата. Тия 100 лева ти ги връщаме, викам, защото нямаха що да ядат. Как така бе нямаха що да ядат, нали дойде от Италия? Не, всичко си ебал майката. Казино. Всичко си ебал майката. И после тормозът майка ми. И аз що да направя? Майка вика, Боби, трябва да намерим пари, да ми върнем пари. Спокойно, викам, аз ще изкарам, викам пари. Отидех, вземах от ветеринарите 100-200 лева и ги върнахме. И демек, седите си на спешо, он е почва да дума, да вцува. Там станаха къпите. И демек, он почва да вцува, да обижда там Васка, тебе и това онова да дума интриги. И ти оттам му викаш, аз ки викна пределци, това онова, допреждаваш го пред Даниела, демек, буквално пред очите му. Гледаш как се чаткаш. Помна, така ми беше казал ония път, преди месеци. Така ли беше станало? Същото. И ти пък как така събра смелост да го кажеш така пред Пешо, пред Даниела, заплашваш ги? Не, от имерито ми се например дирекат, викам, Кева дава, викам ток. Кева, викам, дава ток на драката, викам, жена му, викам, не дава, викам, ток да се включим, викам, от вас поне за един телевизор, за едни лампи. Като идват, викам, да я боцкат, викам, майка ми, викам, поне да я боцкат. И по едно време он се дигна. Нема да дава. Викам, ще ти еба майката, викам аз. Кой така вика? Аз го казах на тех. И Мерито мълчи. От и Мерито знае, че дойде го предал, ще го е треска. Ама на кой си казал, че ще ви еба майката? На Петрус. Това не го вервам. Мръдни телефона, не се слушаш, опрети с телефона. Това чуваш ме? Да, как бе си казал на Пешо, ще ти еба майката? Ще ви еба майката, казах. Ще ви еба майката. Чакай малко, ти демек вцуваш. Денис, Пешо и Даниела. Ти викаш, ще ви еба майката. Демек в общ знаменател. Не, аз слушаме сега. Аз казвам за общо за всички. Нещо, ако искате, Ники каза, има ядене, нещо ако такова. Он всяки дойде. Ако не е да му звъна, как се вика долу, си вика звъни ми. Чекай малко Крис само да му звъна на Ники да дойде, че са нашите хора тук и... Добре, ай, чао. Айде, там да видиш.